Експертите, говорим с военния пилот генерал Спас Спасов, който е на пряката ни линия. Включваме го на живо. Здравейте, генерал Спасов. Здравейте. Какво можем да кажем по-различно днес спрямо данните, които имахме вчера? Ясно ли е какво е това устройство, откъде е дошло? Доста изчерпателно се намесиха много експерти, които казаха своето мнение, като вероятни причини, разбира се, не окончателни. Мога да кажа нещо по-друго, обобщаващо, това, че такива устройства, може би и други подобни, ще се намират в близост до нашата граница, на морето най-вече, довлечени от разни течения. Какво е важно? Важното е при сигнал от граждани, те да не доближават до тези устройства. Изчаква се полицията да дойде да отцепи този район, образно казано на военен език, и да дойдат специалисти от създадените формирования, модулни формирования, които се занимават точно с обезвреждане, утилизиране на подобни взривни устройства. Аз не виждам изобщо никаква грешка в случая, как е подходено точно по този начин. 30 минути след като е открит този боеприпас върху този безпилотен летателен апарат, полицията е дошла и е затворила достъпа до този обект. След това се изчаква да се сформира, да се дойде от страна на това формирование, което идва от Варна. Това е път. И най-вече това, което министър Тагарев каза, това е най-правилно, да се извърши утилизацията в светлата част. Няма нужда да се бърза. Боеприпаси са откривани къде ли не. Тоест, за вас няма проблем, няма проблем в начина, по който се е действал, няма забавене според вас в действието на органите, да, които трябва да обезвредят това устройство. Знаете какви критики бяха отправени, знаете и видеото, което излезе от ефира на Нова. Един мъж пуши, друг пипа дрона. Твърдеше се, защото така са и облечени, че това са служители на МВР. МВР след това каза, наши служители е нямало там. Това провокира допълнително така съмнение, опасение, че нямаме изградена система за действие. Понеже това е един образно казан снаряд, макар че се казва мина най-правилно, от минохвъргачка, 82 мм, тя е в някакво стационарно положение. Така както стотици мини стоят до хората, които обслужват дадена минохвъргачка. Те хващат всяка мина с ръка и я пускат в нейното дуло. Изобщо това не е нещо по-различно. Някои от тях сигурно и пушат по време на война, какво ли не се прави, но в случай няма нищо опасно от този стациониращ обект. Така че там се вижда по снимките, по клиповете, как гледат, снимат го от любопитство. В случая няма такава опасност. Много по-опасно е, ако открита една чанта, в която има някакви терористични замисли, е оставено взривно устройство и така нататък. В случая няма нищо опасно. Това е моето мнение. Мисля, че е напълно нормално по този начин да се действа. От МВР са дали отговор още вчера, както споменах и аз. Ще си позволя да цитирам: във вътрешния периметър около дрона, преди и по време на действията по обезвреждане на снаряда, полицейски служители не е имало. Ангажиментът на МВР е бил да се обезпечи външния периметър по недопускане на цивилни граждани в близост. Слава Богу, не се стигна до взривяване и опасност за околните намиращи се хора, защото знаем, че в близост до дрона имало и ресторант и хотел. Тоест ресторант и хотел са се намирали в близост до дрона. Хората са били евакуирани. Замислям се обаче наистина, знаем ли, имаме ли изградена система, механизъм за действие при такива ситуации? Има ли ясно разписани правила, генерал Спасов, дори и при вашата оценка, че всички са действали така, както трябва да се действа? Аз съм запознат с подобни действия, може би още от преди 20, а и повече години, сега точно няма да изчислявам, защото са намирани такива боеприпаси в различни райони. Постепенно се е натрупал опит и са разписани действително ясни правила как се действа. Не винаги, разбира се,
са спазвани и понякога са допускани някакви отклонения. Аз не знам съвременните правила какво и как третират подобни случаи, но ви казвам, че действително това от много години са задействани формирования, които аз съм командвал. И да не изброявам какви бомби по полигони, намирани от хора, от околните села, и са ходили наши формирования да ги унищожават. Така че правила има, хората знаят точно какво и как да правят. Инцидент, аз поне за сега не си спомням да е имало в близките десетки години инцидент с тези, които работят по отстраняване на даден боеприпас. Така че правилата са ясни и се спазват. Зависи, разбира се, какво виждат на среща. Примерно този снаряд от минохвъргачка, те го виждат и знаят, че той не е толкова опасен, затова са толкова наблизо. Ако е нещо друго, тогава по друг начин, може би, ще действат и няма да предизвикат това възмущение в хората. На финала на нашия разговор слушах сутринта Велизар Шаламанов по BTV, който заяви, че него го смущава твърдението, че трудно може да бъде разбрано какъв тип е дронът. Тук вие на какво мнение сте? Ами, трудно до толкова, доколкото, че ползват и двете страни. Дори в един момент в мен изникне едно съмнение, виждайки върху този дрон, поставено доста нескопосано тази мина, защото според мен тя трябва да бъде похваната добре от тези, които са създали това оръжие за убиване или за въздействие върху някаква техника. А там някакви телове висят, много нека си ми се вижда съмнително. Сякаш е някаква провокация. Това е странно. И този дрон, разбира се, слага на първо място. Провокацията откъде? Само момент. Провокацията откъде подозирате, че може да дойде? Провокация може да дойде от различни страни. Може да дойде от страната, която е агресор в случая. Така. Може да дойде и от нейни поддръжници в нашата страна. Или съвместно. Това е за мен, ако има провокация. Но повече прилича, разбира се, на това, че той е довлечен от течение. Дрона е, действително, вероятно е с радиоелектронна борба му е било по някакъв начин повредено управлението и той е паднал във водата. Не се е взривил, защото е паднал доста плоско. Иначе могло и да се взриви още там, където е паднал. Тези снаряди се взривяват при удар над 2-7 градуса. Под 7 градуса, ако е удара, те не се взривяват, тъй като самият взривател така е устроен. Трябва да има челен сблъсък с обекта, в който трябва да се взриви. Така че той вероятно е довлечен от вълните, но ми е странно все още и до този момент от някакси много съмнителното хващане на боеприпаса върху самия безпилотен летателен апарат. Благодаря ви много, генерал Спасов, че се включихте в нашия ефир и отново, може би, трябва да станат по-бдителни у тези институции, които следят българската акватория, защото да казвате, че те първа вероятно ще се натъкваме на такива устройства заради войната в Украина. И е важно гражданите, ако видят, да не доближават и да не пипат там нещо, нали, такава находка. Това е. Благодаря ви много, генерал Спасов. Генерал Спасов, така, военен пилот, човек с експертиза, която ни помага да се ориентираме в настоящата картина с данните и информацията, с която разполагаме. Отиваме към една реклама и очаквам Стефан Янев, лидер на Български възход, който е бивш служебен министър-председател и бивш министър на отбраната. Ще минем и през всички тези въпроси заедно с него. Останете с нас.